Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Ники, а вие гледате канала Board the Game и един импровизиран, доста късно вечерта записан епизод, буквално 2 часа и половина след края на 199-тото шампионатно дерби Дела Мадонина, в което Милан триумфира след драматичен матч с много интересни ситуации, изобщо в едно лудо дерби с резултат 3 на 2. Паднаха 5 гола и аз искам в следващите минути с пресни впечатления да ви споделя моя скромен анализ, моя прочит на трите отбелязани попадения от шампиона на Италия. Които спомогнаха за триумфа на хората, водени от Стефано Пиоли, но този път ще го направя с глас зад кадър. Реших, че така е по-удачно за мен и точно в момента ще се чувствам по-спокоен да ви разказвам най-важните неща, които аз виждам и при трите попадения, след втори, трети, четвърти поглед. Няма как човек докато гледа мача на живо, без значение да коментира или да се е вкъщи на дивана, да види някои детайли и се надявам, че те ще ви бъдат интересни. Няма да използвам голямата дъска, която сте сикнали да виждате около мен. Вместо това ще я замести с малката треньорска дъска, която е достатъчно подходяща, мисля, за случая. Не съм я вядал някъде от финала на Шампионска лига, така че е време да влезе в действие. Пожелавам ви приятно гледане, да ви бъде интересно. Напомням ви, че за наше съжаление няма как да ви покажем картина от мача, но сме се постарали в описанието на това видео да поставим линк за репортажа на срещата. Може да го откриете там, да го отцъкнете, да видите най-интересни ситуации, головете и така да придобиете идеална представа за позициите на играчите и разстоянието между тях, защото все пак работим с умален модел и може да добиете грешна представа за точно каква е дистанцията между някои играчи и спрямо реалността. Също така ви припомням, че може да ни покажете дали такива епизоди ви харесват. Ако харесате видеото, цъкнете един палец нагоре и станете наши абонати, защото ни остават само около 500-5000 и можем да стигнем до тама и след това да продължим да катерим единствено с ваша помощ. Започваме с изравнителния гол на Рафаел Ляо в 28-та минута. Както се казва, магнитите вече са в действие, готови са да поиграят. Първо искам да приброим играчите на Интер в собствената половина, които изнасят топката секунди по-рано. Тя спечелена на левия фланг, спряна атака на Милан, контрапреста на Росонерите не беше успешна и Интер, точно когато се създаде впечатлението, че вече има спокойствие в разиграването, започна предпозиционирането за правене на атака, това е най-лошия момент да загубиш топката, защото, защото играчите се изнасят напред, сбъркаш ли тук, където се стигна и до грешката, където тонали отне топката, след малко ще ви покажа. След това просто няма а, правилен преход, няма как да се справиш защита, трябва да разчиташ на късмет и да се молиш топката да не влезе в а, мрежата. Но Интер разполага с вратаря Ханданович, с Шкриняр от тази му страна, с Бастони от другата, който получи от Ханданович. Тук е Стефан Ефрай малко по-напред от своите колеги в центъра на отбраната. Имаме Брозович, до него е Жиру. Месиас тук иначе е, е по-близо до Бастони. Това е Лу, с него е Беннасер Тонали е тук. Хоакин Коре е свободен през цялото време. Никой не му подава барела на това крило. Тоест Интер има. Това са 8 човека. Милан пресира с 5 активни. Сандро Тонали е подсигуряващ и готов именно да реагира, ако се стигне до грешка, както съответно успя да го направи. Искам да ви обърна внимание още на подаването на Ханданович, гледайки на повторенията, аз отчитам това за грешка. Вие може да кажете вашето мнение в коментарите. Ханданович има възможност да пореде навсякъде. Затова ви казах, че трябва да погледнете ситуацията, защото Леао тук е близо до Шкринер, но всъщност разстоянието не е толкова малко. Така че Шкринер спокойно може да получи топката и виждате, че повечето играчи са в тази зона на полето. От тази страна има и Корея, и Барела пък дори те да сгрешите и топката да им бъде отнета, е по-добре преста да бъде прескошена, отколкото да рискуваш загубата на топката тук. Спокойно Ханданович може да пореде към шкринер, той да изнесе през фланга с барела или с корея. Това бяха варианти. Само че Ханданович без да погледне, реши да подава по край да кетелара към бастони. Бастони след това имаше достатъчно време, това го казваме, разбира се, вече като сме гледали повторението по 15 пъти, иначе по време на мача е ясно, че е много по-трудно да се разбере, но Бастони има достатъчно време да погледне отново Корея с разперени ръце през цялото време аржентинеца, показва, че е свободен, пас така и не е направен към него. Барела още веднъж е възможност, но все пак паса към Бастони го затруднява, защото той има Месиус близо до себе си, тук Жиро заедно с Брозович, Жиро също тегли в тази посока, Бенна на в близост до Челхано, Декетеларе също затваря. Така че Бастоин все пак е в ситуация, в която няма как да не е напрегнат и притеснен, че може да загуби топката. Да кажем, че няма време дори да погледне от тази страна за диагонален паз, да има свободни съотборници за това. Той избира по-лесния подход, Челхано се открива на фланга и получава топката. И от тук вече се разиграва цялата ситуация. Бен Серго затваря, го затваря, Месията се от тази страна. Жиро и Брозович идват насам и тук се отваря един коридор. Корея влиза навътре, заедно с Сандро Тонали, който е зад гърба му някъде. И Дефрай също прави няколко стъпки напред, сякаш не виждайки Корея. Той също, разбира се, за да помогне в разиграването, се предлага като опция за подаване. И моето заключение е, че тук Чалхангул не взема грешното решение. Да пас по широчина е много рисков, но тук коридора е видим и това може да се види и в кадрите от мача. Така че взема правилното решение. Това е паса, който трябва да направи, ако той стане, петима играчи на се са елиминирани, вероятно и Тунали, защото тук има ситуация двама на един. И Интер може да направи опасна атака. Само, че Челхан допуска чисто техническа грешка. Главата забита в топката, може би се обърква, не е ясно точно към кого иска да пореде, може би не вижда, че има двама съотборници топка между двамата и от тук на след на положението гейм овър. Защото Дефрай се движи в тази посока, Тонали отнема със страхотна реакция, все пак Милан трябва да бъде похвален за пресата, че притесняваше разиграването на Интер. Когато Тонали отнеме, той минава покрай Дефрай, Шкринер се прибира навътре за да затвори Тонали, така ляло остава свободен. Факт, Дефрай се върна след това, може би някои хора биха казали дали Дефрай не може да си затвори а, тунали. Разбира се, Бастони тук се прибра, пък Шкринера да се грижи по-внимателно за Нямаше как да стане. Ако Шкринера не се прибрал, то тогава и тунали с а, още по-широка крачка можеше да пробие към вратата и да завърши сам. И вече когато тунали направи паса или Ао стреля, в внимание с левия крак и то мигновено, то поне за мен, гледайки повторената, топката влиза в средата на вратата. Едва след докосването на Хантана, ще отива в далечния ел. Така че може би този изстрел не е максимално прецизен и имаше как да се намеси и по-добре. Да видим сега и попадението, което ми е вкара за 2 на 1. Продължаваме с ситуацията в 54-та минута, когато Оливия Жиру отбеляза второто попадение и Милан поведе с 2 на 1. Ситуация, в която Интер се справи ужасяващо зле в защита, с супер незаинтересовано и безотговорно на поведение. И веднага ще ви кажа защо и много хора ще питат защо Рафел Ляло беше толкова сам, получи топката и то след изпълнение на тъч. Треньорите мразят техните отбори да получават такива голове след странични хвърляния, но пък има много тимове, които разчитат на звучени положения. Тук обаче Милан не разчиташе на такова, просто се възползват на вниманието на съперника. За какво става дума? Секунди по-рано преди да бъде хвърлен тъча от Тео Арнандес, ако не се лъжа, Дефрай излиза на крилото в зоната на Дънфриц и Барела също там помага често по някой Брозович за да подсигури, спира Сандро Тонали, който тук вече се оттегля, оставя на Тейлър дестъча. Да и след като Дефрай спира тази атака, той не разпознава, че нито Барела, нито дъври се в тази зона, там е Леало и може да остане свободен. Дефрай просто си върши работата, но не е достатъчно внимателен наистина и се връща на своята позиция. И в момента, в който той се разминава с Шкринер, двамата са тук, това е Жиру, Бастони, имаме от другата страна Дармиян с Месиас, но точно в този момент Ляо просто се изтегля, показва на Тео Хернандес, че е абсолютно сам. Дънфрис закъснява с прибирането си, Барела гледа Рафа Ляо. Брозович пък дори може да се види на да как сочи с ръка към Рафа Ляло на своите си съотборници, но никой не тръгва да го покрива. И когато Ляо получи топката, той е абсолютно сам. Чак тогава вече а, се сещат и Барела и Дънфрис, че трябва да покрият португалеца, той напредва на към крайната линия. Но виждате, това е едно огромно невнимание. Говорим за една супер елементарна грешка. Наистина, да, случва се това по време на матч, но не може а, трима човека да гледат един и всеки да се чуди защо другия не го покрива. А, дори Шкринер също отива в тази зона и пак говорим за ситуация двама на един. Хайде да не са трима на един. Но а прекалено вяло е действието на двамата футболистините. Няма нужната агресия. Ляво успява с късмет до някъде да центрира. По тревата, през краката на барела минава топката, сега няма как да мине през магнита, аз ще го преместя. И тъй като Шкринер се изтеглил насам, тук идва вече големия въпрос. Ясно, Оливия Жиру е топ нападател, поне в Италия го показва, пък и друга не го е правил, разбира се. Остава на такава позиция малко далеч от централните защитници, за да е по-свободен и да може да получи да завърши, но въпросът е кой измежду Дефрай и Бастонин го пази, тъй като и двамата са на поне 3 метра от него общо взето. Удара не е чист, при никакви положения на Жиру, общо взето с кората на цели топката, но най-важното е, че бърз центрирането е остро по тревата, бърз удар, насочена топка в далечния ъгъл и тук най-вероятно много фенове на Интер също биха казали, че Хандарович би трябвало да се намеси, тъй като наистина топката не е толкова а, перфектно насочена предвид Жиру, с която част от левия си крак е ритна, но пък а, все пак пратена във ъгъла. Така че аз тук бих казал, че може би Хандарович също е изненадан от цялата развръзка, защото дори човек, като гледа повторената, пак се чуди как изобщо Интер допусна с такава лекота Милан да отбележи попадение. Тук нещата са по-скромни и не изисква чак такива обяснения. Просто тази грешка на крилото не биваше да бъде допускана от нерадзорите, но Милан се възползва. Както и е при втория, така и е при третия гол на Милан, говорим за много бързо разбиране на ситуацията от русенерите, които Светкавич не спълниха страничното хвърляне и използваха свободния ляво при втори гол. Докато при третия, в 61-та минута, когато а, ляво отбеляза второто си попадение, какво играчите на Милан виждат много бързо, че футболистите на Интер са позиционирани доста високо, шкриняра извън линията на отбраната, Дъмфри се много напредно по фланга, т.е. Интер опитва да пресира и евентуално да предизвика грешка да отнеме топката в централната зона. Само, че в дълбочина остават бастони с Жиру и Рафаляо до него е Стефан Дефрай. За това и се прави дългия директен пас в ситуация двама на двама се търси на нападателите, които могат да направят нещо съществено в тази ситуация, както и се случи. И сега най-важното при дългия пас е, а, че когато топката бъде пратена в тази зона, Жиру е човека, който играе с нея и знаем от кони много атрактивно с петта назад към ляво. Бастони трябва да бъде човека, който пази Жиру, но когато Французин стига до топката, Бастони просто го оставя да направи всичко това. Ляво минава зад гърба на Дефрай, т.е. създава си ситуация, в която не се знае кой от двамата кого пази. Бастони вместо си остане с човека, той просто остана статичен на тази позиция. Дефрай видя как Жиру игра топката, без изобщо да осъзнае буквално че ляво минава зад гърба му, така че тук отново говорим за липса на всяка комуникация за мен това е най-изненадващото и необяснимото действие в отбраната на Интер, изключително лошо препредаване когато вече топката стигне доляло, Дефрай минава съответно тук зад гърба на Жиро и остава в такава позиция, че той буквално е хванат в крачка. Да, Шкриниер се връща тук, в опит да помогне, но и той прекалено късно го прави, няма как да стигне ляло. И когато Дефрая в крачка, нито един измежду него и бастони не знае на коя посока трябва да тръгне евентуално да покрива рафа Ляо. Защото в такива ситуации един напранител би трябвало да покрива пройва към краната ни, а другия в е вътрешността. Докато с един финт, колкото и страхотно се справя Ляо в ситуацията, говорим за един доста обикновен финт, прибра топката, замахна прибрая и мина покрай двамата, за да излезе сам срещу. Хантанович. Но мисля, че грешката е допусната още тук. След това просто Дефрай не успява да реагира достатъчно бързо, защото той се чуди дали да си вземе отново позиция, къде да застане. А, той няма почти никаква реакция. Бастони също беше като, като колче, като конус, който не е местен от около 3-4 години. А, и когато Рафа успя да пробие, макар и шкринер да го затвори, имаше време да си нагласи топката на десния крак. И сега това, което аз също видях и внимателно гледах повторената, за мен Ханданович е изнесен твърде много в близкия гъл. Тоест, той остава едно сериозно разстояние в далечния ъгъл, но пък може би и хора, които са били вратари или сега в момента са, дори в юношески формации, могат да кажат дали в такава ситуация това е правилното позициониране, дали трябва да пазиш толкова внимателно близкия буквално оставяйки огромно пространство в далечния или ако се справи страхотно с завършващи удар. Това е всичко за този епизод. Казах ви, че е импровизиран, записан доста късно, надявам се, че всичко ми се разбира и все пак а, ви е допаднал, може да го оцените с харесване, може да го споделяте, разбира се, очакваме вашите мнения по темата, ще е много интересно да чуем вашето мнение за целия матч, както и за тези ситуации. Решихме да направим анализ на головете на Милан, не защото тези на Интер не харесват, първия на Интер беше страхотно изработен също, но все пак случат да дадем значимото на победителите в този страхотен двобой до нови срещи на Борта